Здравейте, отивам да погледна един магазин за видеоигри. Имам интерес да го закупя. Целият магазин, понеже видях, че се предлага на обява в OLX. Да видим дали ще се разберем. Добър ден! Нали не е проблем да снимам видео? Да, снимай. Това ли е магазинчето? Да, това е Mystery Games. Ами искам да закупя. Видях, че имате обява в OLX. Искам да се разберем за някаква сумичка и... Ами мога да ви кажа предварително написано какво има в магазина. Добре. Имаме около 45 броя PlayStation 4, около 20 PlayStation 5, над 2000 игри, като навсякъде може да видите за всички PlayStation, за тройки, за четворки. 87 000 последователи в TikTok, 15 000 в YouTube, един продавач-консултант, двама сервизни техници, които поправят, почистват PlayStation, заменят части на джойстици. Добре, сигурни ли сте, че ако го закупя този магазин, ще върви? В смисъл да не ви да си дам парите и след това примерно да няма клиенти. Вие викате, Гаранция ще върви, ако искате, може да се договорим за някаква сума, но това е начално 130 000 лева. Да, вие Мога казвате... да сваля до 120. 120 са ми много отново. Значи, мога ли да видя тази бележка само? 45 броя PlayStation 4, 15 броя PlayStation 5, над 2000 игри, над 50 броя джойстици. Добре, до тук сумата горе-долу колко смятате, че е? Към 50 000 с стоката, която имате. Имате Мога да сваля до последователи 80 000. до 80 000. Добре, това вече е 130 000, наистина са много. До 80 000 може да се разберем. До 80, като взимате също сайта, TikTok канала, YouTube канала. Понеже аз ги нямам в кеш тия пари, с банка работите? Да, може да платите с карта. Добре, окей, купувам. Добре, готов съм. Благодаря. Моля и надявам се да има клиенти. Кога мога да дойда в магазина си? Още сега. Вече ще го купим. Добре. Вие какво правите още? Добре. Значи, довиждане. Всичко хубаво, чао. Чао. Закупих си магазин.